Той ти казва: не съм готов за връзка, но ти пише всеки ден. Каните на среща, прекарвате вечери заедно, споделяте, прегръщате се и ти си кажеш: значи все пак има връзка. Просто още не го е осъзнал. Ще мине време и ще реши да бъде с мен. Но минават седмици, месеци и той не се променя. Казва, че не иска връзка, но прави всичко като за връзка. Само че без ангажимент, без яснота и без бъдеще. И защо всъщност го прави? Първата причина е страх от близост. Той те харесва, вълнува се, но когато стане сериозно, нещо в него се плаши. Понякога това е дете, което не е получил стабилна любов, или мъж, който е бил нараняван и е избрал никога повече няма да зависи от никого. Причина 2.